Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа, а аз съм Николай Михов. Драги зрители, в днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8 часа очакваме Павел Шопов, народен представител от политическа партия Атака. Той ще бъде гост в студиото на Добро утро, българи, и с него ще разговаряме относно балканските амбиции на турския президент Реджеп Тайип Ердоган. Разбира се, ще продължиме и по темата във връзка с скандалът с руския патриарх и неговото посещение у нас, с по-кратък акцент. Минутите след 8:30, драги зрители, ще разговарям с вас относно това, трябва ли частни охранителни фирми да осигуряват и осигуряват сигурността и всъщност да охраняват цели населени места в България. В края на днешното издание на Добро утро, българи, в минутите преди 9 часа ще се чуваме и с Николай Александров, народен представител, също от политическа партия Атака. Вчера, драги зрители, в Народното събрание бе съставена временна парламентарна комисия, която да изясни всички факти и обстоятелства около сделката за продажбата на активите на енергоразпределителното дружество ЧЕС. За гласуваха всички народни представители, пълно мнозинство от всички политически сили, без значение от това, че предложението дойде от опозицията в лицето на БСП. Един от представителите, който ще бъде член на тази временна комисия, е именно Николай Александров, с когото ще говорим в минутите след 8:40. А вие, драги зрители, винаги може да ни пишете на sutrinet@alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! България, драги зрители, е избрала руската самолетостроителна корпорация МиГ за ремонт и поддръжка на 15 съветски изтребителя МиГ-29 до 2022 година. Това съобщава агенция Reuters, която се позовава на документи на българското военно министерство. Още през месец декември 2017 година ведомството планираше да сключи 4-годишен договор с корпорацията на стойност 81,3 милиона лева или 51,4 милиона долара, но го отложи заради обжалване на украинската компания Укринмаш. Впоследствие комисията за защита на конкуренцията отхвърли жалбата на украинците и специална комисия към военното министерство е одобрило предложението на МиГ на 6 март според публикуваните документи на сайта на ведомството. Русия оценява заявленията на британския премиер Тереза Мей по случай около отряването на бившия полковник от ГРУ Сергей Скрипал като безпрецедентна груба провокация, която подрива основите на междудържавния диалог. Това стана ясно от разпространено в заявление на Министерството на външните работи на Русия. Оценяваме заявлението на министър-председателят на Великобритания Тереза Мей в парламента на 14 март относно мерките за наказване на Русия под фалшивия предлог за участие в отравянето на Сергей Скрипал и неговата дъщеря като безпрецедентна груба провокация, която подрива основите на нормалния междудържавен диалог между нашите страни, подчертава руското външно ведомство. Оттам добавиха още, че смятат за неприемливи враждебните мерки на Лондон, включително изгонването на 23 руски дипломати. Смятаме за категорично неприемлив и недостоен факта, че правителството на Великобритания своите неблаговидни политически цели отиде към по-нататъчно сериозно изостряне на отношенията, обявявайки редица враждебни мерки, включително изгонване от страната на 23 руски дипломати, подчертаха от руското министерство. В заявлението се отбелязва, че правителството на Великобритания е направило избор да се конфронтира с Русия, отказвайки се от разследване и задействане на установените международни форми по делото на бившия полковник от ГРУ Сергей Скрипал. Вместо да завърши собственото си разследване и да задейства установените международни формати и инструменти, включително в рамките на Организацията за забрана на химическото оръжие, за което ние бяхме готови, британското правителство направи избор да се конфронтира с Русия, се казва в заявлението. Говорителката на руското външно министерство Мария Захарова обяви, че ответните мерки ще са съответстващи, адекватни, огледални и абсолютно съобразени с ситуацията. Уволнението на държавния секретар на Съединените американски щати Рекс Тилърсън показа, че Вашингтон възнамерява да се оттегли от ядреното споразумение между Техеран и световните сили. Това предупреди иранския заместник министър на външните работи Абас Аракчи, информира агенция Франс Прес. Съединените американски щати са решени да напуснат ядреното споразумение и промените в Държавния департамент бяха направени с тази цел,
или най-малко е една от причините. Каза той, цитиран от местната агенция ИСНА. Доналд Тръмп използва Твитър, за да обяви, че Тилърсън е уволнен и място му ще бъде заето от директорът на ЦРУ Майк Помпео, който заема по-критична позиция към Иран. Американският държавен глава многократно заплашва, че ще изтегли страната от сключената през 2015 година ядрена сделка. До 12 май Вашингтон ще вземе решение за споразумението. През месец февруари Международната агенция за атомна енергия потвърди, че Техеран изпълнява задълженията по договора. Ако Съединените американски щати напуснат ядрения договор, ние също ще го напуснем. Казахме на европейците, че ако не успеят да задържат Съединените щати в сделката, Иран също ще се оттегли, добави Аракчи. Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на политическа партия Атака Волен Сидеров публикува в личния си профил във Facebook позиция относно коментар на евродепутата Ангел Джамбаски, насочен срещу руския патриарх Кирил. В позицията си от преди няколко дни Джамбаски не само защити вице-премиера Валери Симеонов, но и си позволи да нарече патриарх Кирил човек, който дойде на гости и тропаше по масата все едно в кварталното кафене. По повод изявлението на Ангел Джамбаски пред Българското национално радио, свързано с руския патриарх Кирил, партия Атака има следната позиция. Евродепутатът Ангел Джамбаски, избран с гласовете на Бареков и България без цензура и който подкрепи Истанбулската конвенция с гласуването си въздържал се в Европейския парламент, се опитва да бъде коментатор всичко лок. Съветът на политическа партия Атака е да помисли известно време на кого служи и за какво. Държи ли го някой с нещо? Изпълнява ли нечия поръчка? На тези въпроси е длъжен да отговори пред избирателите на Обединени патриоти. Народният представител от коалиция Обединени патриоти Павел Шопов реагира остро на думите на турския президент Реджеп Тип Ердоган, че Кърджали е част от турските душевни граници. Реакцията на Шопов бе по време на обсъждане на стратегията за националната сигурност в Народното събрание. Националистът съзря непосредствена заплаха от страна на южната ни съседка. Председателят на парламента Цвета Караянчева няколко пъти призова Шопов да се върне на темата, защото това нямало нищо общо с националната ни сигурност. А таки за това, че не се съгласи и продължи. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, винаги съм си мислил, че пред нас българите има три големи макропроблема. Първият от които, за другите два няма сега да говоря, е, че 140 години завчера чествахме годишнината от края на турското робство. Последиците от турското робство в България не са преодоляни. И това е очевадно за всички нас. Тези последици се състоят в какво ли не. В едно скромно изказване от трибуната, в момента не мога да ги очертая всички, но съвсем прясен е примерът завчера, че президентът Ердоган направи абсолютно недопустимо да, по темата от ДПС, отговарям ви, точно за това говоря, това е темата. И тя е мега тема. Но само това изказване на Ердоган завчера ли беше? Няма да го цитирам, всички го знаете. То не бяха стратегически дълбочини преди това. Дори тук български културтрегери, даже накичени със званията академици, организираха едно позорно честване или откриване или литературно четене на книгата на бившия министър-председател на Турция Давутоглу. Господин Шопов, по темата. Да, това е темата. Темата е тази, госпожо председател. Че не можем да говорим за национална сигурност без в нея да има точка, да има момент, да има отразяване и да има споменаване, че главната заплаха за България вече 140 години продължава да бъде бившата митрополия, да бъде бившата поробваща ни държава, държавата Турция. Тогава Османска империя. Говорим за стратегията на това е стратегията. И нищо друго не може да подмени този факт, защото национална сигурност не може без това да се вземат мерки срещу хилядите, някои ги наброяват на 3000 души, шътащи в България резиденти на МИД. Не може да имаме национална сигурност след посягане на българските избори
Ясно е какво имам предвид под това. Не можем да говорим за национална сигурност след това, което прави турския Диянет, плащайки тук на стотици, може би хиляди хора за поддържане на верски стандарти. Не можем да говорим за национална сигурност, госпожо председател и колеги, след като имаме нерешени проблеми за милиарди левове, свързани с неизплатените задължения на държавата Турция по договорите за бежанците от източна Тракия. Колеги, забравихме ли тази тема? Тук гласувахме едно решение правителствата да работят за това. Какво са направили правителствата от преди три народни събрания до сега по този въпрос? Никой нищо не казва. И пред очите ни са проблемите на по-близки или по-далечни страни от нас. По въпросът с държавата Турция. Защото господин Вълков, преди малко внимателно слушах, абсолютно прав бяхте относно някои геостратегически опасности и проблеми, но тази е най-непосредствената. Защото ние българите сме предпоследните, които сме хванали влака преди 140 години. Сирийците са последните, които са го хванали, а други народи в Турската империя все още не са го хванали. И останаха да водят национално-освободителното си движение. И така, това, което става в Африн, можеше да се случва и на нашите граници. Това можеше да става и сега. Това, което се случва с Република Кипър, равноправен член на Европейския съюз, с окупирана една трета от нейната територия, където войските на държавата Турция стоят. Да, това е стратегията за национална сигурност. Аз споменах само за някои аспекти от националната сигурност, свързана с държавата Турция. И аз не мога да разбера за какво са тези флиртове с Турция, какво печелим, за да се въртат тези срещи и този дослуг, казано на майчин език. С една държава, съседна, голяма и силна икономически, която има своите великоимперски стремежи, цели, насажда своята политика България чрез една турска националистична партия в лицето на ДПС в България. И ние всичко това да го примълчаваме само защото и Турция е в НАТО ли? Ами тя, Турция в момента е един от враговете на НАТО и работи срещу НАТО, ако говорим в тази връзка и в този смисъл. Така че тези истини ние не можем да ги подминаваме и нищо не струва за мене доктрината за национална сигурност и всъщност промените, които ние внасяме, без да отчетем този елемент. Преди малко споменах за Гърция, защото гърците го знаят и знаете какви са отношенията. Формално, дипломатически, но над Средиземно море летат тези самолети, които непрекъснато се прихващат. В момента гръцки военнослужащи са задържани на територията на държавата Турция и Гърция се държи достойно като държава, защото помни своите традиции, историческото си минало, откъде идва, какви са проблемите и за какво става дума. Затова националната доктрина на България е нищо, за сигурност е нищо, без да бъде включен в нея, без да бъде отразен, без да е помислено и без да се има предвид този най-основен и най-важен аспект от националната сигурност. Благодаря ви. Припомням, драги зрители, в минутите след 8 часа очакваме и студиото да бъде народния представител от партия Атака Павел Шопов, с когото ще доразвиеме темата. Пловдивски окръжен съд уважи искането на главния прокурор Сотир Цацаров и прекрати сдружение с нестопанска цел Асоциация Бато Платформ. Цацаров внесе в съда искова молба за прекратяване на сдружението, чрез което незаконно е осигурено финансирането на предизборната кампания на политическа партия ДОСТ. Заради извършване на дейност, която противоречи на конституцията, на законите и на добрите нрави. И по още една тема. Движението за права и свободи защити президентът на Турция Реджеп Ердоган. Припомняме ви, че преди няколко дни на форум в Сакария той направи скандално изказване, че Кърджали попадат в душевните граници на днешна Турция.
Попитахме депутатите на ДПС дали според тях е рационално изказването на Ердоган или пък трябва да бъдем изплашени от него. Също така според тях Кърджали български или турски град трябва да бъде. Странно за нас, пък бе да научим какви душевни претенции има депутатът от ДПС Рамадан Аталай. Вижте какви претенции изяви той. От устата на един политик, когато говори за душевни граници, тези, които търсят подволателя, винаги ще намерят, че такъв един иска се е опасен. А според вас, трябва ли душевните граници на Кърджали са турски? И такива ли? Примерно, моите душевни граници пък стигат чак до Нью-Йорк. Не притеснява ли гражданите, както и турските граждани, българските и другите граждани, че може да стане примерно на война и Ердоган да поиска да нападне България, за да вземе Кърджали? Но не тръгнем на война. Надяваме се изказването на Рамадан Аталай да е на шега, защото ако е сериозно, може да бъде нагнетен много сериозен международен конфликт. В деня на защитника на отечеството, който се отбелязва в Русия всяка година на 23 февруари, в разговор с Олга Гурска, писателят, поет, офицер, запасен инженер и обществен деец. Дончо Нанов Дончев Гърбов разказа за създаването на песента на песен по негово стихотворение «Русия не хулете, господа». На певеца Геннадий Жуков за огромния успех в Русия, за впечатленията си от последното пътуване в Руската федерация и за още много други интересни теми. Здравейте, драги зрители! Днес гост в студиото ни е Дончо Нанов Дончев Гърбов. Офицер, радиоинженер, поет, общественик и какво още не знаем за вас. Между другото, добро утро първо. Добро утро на вас. И тук искам малко визитката да ви представя, вашата визитка. Член наблюдател на Българската академия за науките и изкуство, член на Съюза на независимите български писатели и заместник-председател на Общинския комитет Васил Левски Пловдив, заместник-председател на Общо българския граждански алианс, председател на Сдружение Старосел и на Пловдивския автомобилен клуб Ретро, директор на международното рали за ретро и класическа автомобили Марица и още много-много, имате много издадени книги. Благодаря за което, че ги благодаря ви, че дойдохте от Пловдив при нас. И сега първият ми въпрос е свързан с вашата песен, която се превърна в тотален хит в Русия и вече 4 години се слуша. Три години се слуша. Тя се казва «Не трогайте Русию, господа», а тъй като вие сте руски възпитаник, офицер, искам да ви поздравя, да ви честите празника на деня на защитника на отечеството, който се отбелязва в Русия на 23 февруари. И тук ще помоля колегите първо да чуем песента, да видим клипа и след това да си поговорим с господин Дончев. Не трогайте Россию, господа. Ей больно и без вашего укора. Она по части самоговора. Себе не знала равных никогда. Припомните, как вас она спасала в эпохи разрушительных набегов. И вот теперь не с вашего ли брега несется непристойная хула. Что нужно вам и сытым, и одетым?
я терпением и надеждой. Она иному миру не чета. А коль помочь не можете, тогда закройте рот, хотя бы не мешая. Иначе за себя не отвечаю. Не трогайте Россию, господа, господа. Страхотна песен, поздравявам ви. Благодаря. И ще ви помоля малко да разкажете за нея, защото знам, че текстът, стиховете са ваши, а музиката е на известен руски певец Геннадий Жуков, който видяхме преди малко. Ако може да разкажете как се появи тази песен и също така къде е заснет клипа, много хубав клип. Също поздравление. Благодаря още веднъж. Стиховете се появиха 1988 година в Ленинград тогава. Даже беше Съветски съюз, а не Русия. Но аз се обърнах към Русия, защото виждах на къде вървят нещата и като някакъв опит с гласа си да спра процеса на разграбване на Русия. Онова безцеремонно, безпардонно разграбване, което сигурно и много други са го видели, освен мене. Но аз в един момент на емоция, на отношение, на любов към Русия го изразих със слово. Но благодарение на прекрасния превод на големия руски поет Денис Коротаев, който не е, за съжаление, между живите, светла му памет, стиховете ми добиха този литературен, той всеки преводач на 50% са автор, разбира се, да звучат така на руски. Безкрайно, безкрайно съм благодарен за което. И всъщност да се превърне в песен, дойде по предложение на самия Геннадий Жуков. Просто намерял телефона, позвани ми човека и казва, разрешаваше да направя песен по стиховете. Да, съгласен съм. Уговорихме там някакви условия, които бяха абсолютно нормални и приемливи между мене, между бащата на Денис Коротаев, защото, нали, като съавтор се явяваше и той страна. И така се появи песента. Тя дойде като гръм от, как да кажа, като мълния, защото когато оговаряхме какви аз имам очаквания по стиховите, очакванията бяха високи, както винаги на всеки автор, очакванията са големи, но песента се получи. Тя се получи така, че във всичките там хиляди мнения, които изразяват под публикуването в интернет от самия Геннадий Жуков, събира човека отзив от песента му. Първо задават въпрос, защо тя не звучи по първи канал на руската телевизия постоянно. Това е един от най-често задаваните въпроси. И разбира се, че благодарността към България, че автора на текста е българин, не може да не ме радва. Защото в края на краища ние много добре знаем какви са отношенията между българския народ и руския народ. За съжаление, какви са другите отношения между държави, но те са въпрос на конкретната историческа обстановка и аз смятам, че те не са предмет на литературното творчество в момента. Най-мъдър от всички нас е живота и той след време ще покаже кой бил крив, кой бил прав, къде е била историческата истина. Но историческата истина, че руски и български народ са народи братя, смятам, че никой не може нито сега, нито в бъдеще да я оспорва. Клипът е заснет в Крим. Предполагам, да, че това място не е случайно, защо е избран точно този полуостров. Ами, избора не е бил мой, избора е на певеца, но браво на него, че го избрали именно там, защото това е едно друго послание. Друго послание, което струва ми се добре разбрано, както разбирам. Тя песента е изключително актуална. Тя си дойде на време. Така е, така е. И тя вече от момента на публикуване в наш съвременник, списанието на писателите на Русия, да, покажете, в 94-та година тя просто шества по-скоро първоначално като само стихови,
а в последствие от 3 години и като песен. Като песен. А очаквахте ли такъв огромен успех? Изобщо не съм очаквал. Не съм очаквал успеха. Разбира се, не съм имал опита да го очаквам или пък не ми е било цел. Целта ми беше да израза моето отношение по начин, по който аз съм го чувствал, защото не можех да търпя хора, които са отишли да се учат в оня момент, когато аз се учих 1988 година, да бъдат там, да, както се казва, да черпат от науката на Русия, от опита военни, като военни, защото аз бях тогава в звание подполковник, и в същото време да ругаят руския народ. Ето това ми беше искрата, която ме предизвика да напиша този мой, как да кажа, зов за защита. Доколкото знам, певецът Жуков ви нарича патриот на Русия. Ами аз преди всичко съм патриот на България. И понеже Русия смятам за моя втора родина, то в този смисъл съм и патриот на Русия. Вие сте... Нека още малко да поговорим. Тук едно руско списание, ВИП се нарича. Главният редактор е пуснал статия «България в руских не стреляют, българи не стрелят по руснаци». Разкажете накратко за тази история. Историята не е кратка, но се опитам кратко да я разкажа. Михаил Изотов, като главен редактор на списанието ВИП от Курск... Ето, тук искам да покажа. Да, всъщност, преди да се познаваме, било виртуално, било личностно, след като се срещнахме, разбира се, той беше срещнал моите стихови. И беше написал една статия, като уводна на списанието ВИП, преди 3 години, където беше така заглавил самата статия. Не трогайте Русия, господа. Той се ми е учил в Алансо в София 91-2 година, аспирантура тук е завършил, и той нарича България своя втора родина, както аз нареках Русия моя втора родина. И казва, че на всеки празник втората чаша пие за неговата втора родина, майка България. Знае български език, и когато в отговор на неговата публикация в списанието, аз му написах на електронния адрес писмо на благодарност, защото той накрая завършваше статията. Апропо, за тази статия той беше номиниран и стана лауреат на журналистическата награда на Владимир Овечкин за 2015 година. Той всъщност накрая завършваше статията с думите: спасибо, братушка, за непредателства. Тези много силни думи мене ме впечатлиха. Аз тогава му написах. Впоследствие се срещнахме като братя си от първия миг, като единомишленици. И тази година той беше в България. И беше много силно впечатлен от разказа на българите, които в Силистра, където той беше един от журито за конкурса за елегантност на най-класните ретроавтомобили в България на 8 и 9 септември в Силистра, което го организира представителя на клуб Българска автомобилна слава Димитър Въщата, Кристиян Желев. Той от Силистра и го прави това голямо събитие на ретроавтомобилизма в България всяка есен, първата десетдневка на септември там в Силистра. И той беше разбрал, че сегашните български офицери, бидейки ние в България член на НАТО, като са били на учение натовско в Румъния, румънците, не знам защо, не го коментирам, защото има политически привкус, са направили мишените, в които трябвало да се учат да стрелят по време на учението натовските войници, в това число и българите, с униформи на руски войници. Да, и нашите офицери, пак казвам, за чест на нашите офицери, защото няма случайни неща в тези действия, са казали, че българите фронсаци не стрелят и са отказали да стрелят в тези мишени. Накарали румънците да сменят мишените, да ги направят просто с камуфлажна униформа, а не с униформа на руски войници. Да. И Михаил Изотов взема това заглавие и го пише: Българи в руских не стреляют. Да. Оттам е дошло заглавието. Благодаря ви. И сега нека да поговорим малко за вашето писателско творчество. Тук има няколко книги. Пишете ли в момента? Да, в момента пиша. Ще има ли нова книга скоро? Скоро ще има. Я ще ви поканя. Тя ще бъде с разкази. С разкази ще бъде следващата книга. А тук вие показвате трите всъщност рода литература. Сатира, проза, разкази и поезия, Менделеева таблица.
следващата, тя вече ще бъде шеста книга, ще бъде с разкази и ще се казва «Бунтът на подковите». Това е на прехода от каруцата към автомобила и не само, разбира се, разказите са от самия живот, не са измислени. И тъй като казахте, споменахте думата автомобил, не мога да не ви попитам и за страстта ви към автомобилите. Какво се случва с Пловдивския автомобилен клуб Ретро? Планирахте преди време да създадете музей за ретро автомобили и всъщност какво ново се случва? За съжаление, музея за ретро автомобили в Пловдив не се състоя. Няма да анализирам сега причините. Те са много, те са типични за времето на преход, в което живяхме. Аз в един момент бях събрал около 120 ретро автомобила на територията на Пловдивския панаир бяха, с надежда да ми дадат една палата и да направя веднага музея, защото експонатите ги имаше и нямаше сградата. За съжаление, това не се случи. По ред причини, няма да ги коментирам, както казах. Но, за щастие, един друг голям патриот, ретро автомобилист, той се казва Цветан Атанасов, перфектен като човек, като ретроавтомобилист, създаде най-големия музей за ретроавтомобили на социализма във Варна. Аз му свалям шапка за това, което той направи. Както обикновено казвам в такива случаи, той реализира моята мечта. И при условие този музей вече го има, аз реших в резултат на възрастта, към която върва и върват всички нормални хора, когато искат да живеят малко повече, макар че да живееш повече, трябва да натрупаш години. Но за да живееш истински и да останеш, трябва да живееш творчески. Това е кредото на живота ми. Аз го препоръчвам на всички млади хора да знаят, че освен да живееш дълго, трябва да останеш и да бъдеш творческа личност през целия си живот, независимо в коя област на живота си. Ето аз, например, по повод на това, че всяка нация, всеки народ има право да защитава отечеството си. Уважавам всички. Всички народи с това си право. Тук се прекланям пред подвига, пред мислите, пред примера великия на Васил Левски. Левски за мен е българския бог и всъщност скоро отбелязахме 145 години от неговата гибел с страхотни събития, които в комитета Васил Левски в Пловдив организирахме. И то продължава през цялата година, тъй като тая година е година и на Ботев. А те не можеш да говориш за Левски, да не споменеш Ботев. На примера на тези двама наши колоси в нашата история, те са световни величини. Имам чувство, че ние не сме толкова дълбоко ги осмислили, колкото те заслужават и колкото ние имаме нужда от това. Надявам се да се случи. Сравнително неотдавна посетихте Русия. Какъв беше поводът? Вие си пътувате често, доколкото, да, така периодично. Всяка година, да. Какъв беше поводът на това посещение в Русия? С какви впечатления се върнахте? И какво липсва днес на руско-българските отношения? Много хубав въпрос. Значи, последното ни посещение, мое и на моя редактор на тези три книги, които показахте, професор Галина Певичарова, бях поканен на международния книжен форум в Санкт-Петербург на 24 и 25 май. За два дена отидахме. И за голяма моя радост там бяхме много добре посрещнати и имах честта да бъда поканен в техния първи канал на Санкт-Петербургската телевизия за интервю, което като представител на международното участие беше голяма чест за България. Аз не толкова като към мене, колкото към България приех този жест. И всъщност тогава аз почувствах, че независимо в кои години, защото аз съм бил в Русия и съм учил от 70-та до 74-та година, скандално млад бях тогава. Не, че съм скандално стар сега, но руските хора, ленинградчани, санкт-петербургски, както ги наричат в момента, са все същите топли и добри хора, преди всичко като отношение към нас, българите. Те, милите, понеже говоря за ваши колеги, го казвам с удоволствие, до там бяха се подготвили за интервюто с мене, че изведнъж ме изненадаха, че трябва да говоря на български, а не на руски, защото бяха довели едно симпатично момиче от български произход. Да.
която тя даже се смути, че не можеше да се приведе на руски фамилията. Тя беше Плукчи. И аз обясних, че това е от Плук, българска дума, там някъде от молдавските краища. И всъщност интервюто действително мина на български, после аз слушах превода и ми беше много интересно. Така, разбира се, че освен литературния повод да бъда там, аз с това отиване се върнах в младостта. Върнах се към онези години, когато съм написал «Не трогайте Русия, господа». И тук се сблъсках с нещо, което и до сега не разбирам, че е възможно. Но уважавам решението, защото в края на краищата всяка държава си има своето право да се брани по всякакъв начин, как да кажа, суверенитета, да се брани тайните, макар че аз при условие, че 4 години съм учил в Академия Связи, да не ме допуснат да видя сградата или там да се срещна с някои по-младите, които са били тогава преподаватели, защото аз съм бил представител на НАТОвска държава. Това го казвам почти като куриоз, но казвам, решението е тяхно и аз го уважавам и по никакъв начин не тая каквото и да е, как да кажа, засягане, обида или нещо подобно. Приема го като нещо нормално. Вероятно в България по същия начин биха постъпили при посещение на руски офицер извън държавна покана или на ниво там делегация или нещо подобно. Просто го споменах като нюанс някакъв. И какво липсва на руско-българските отношения? Ето виждаме... Липсва, това беше пример, който казах. Да, беше пример, да. Липсва самочувствие да изразим чувствата си. Ето това липсва според мен. Не само там, а и тук. Там са обременени от това, че винаги някой, като спомене България, все изважда някакви скелети от гардероба за това, че сме участвали на страната на Хитлер, като забравя, че ние може да сме участвали, но той е било по-скоро формално по отношение на Съветския съюз тогава и че нито един български войник не е стрелял срещу съветски войник. В България липсата на самочувствие, липсата на смелост или не знам какво води до това, че всички статистически данни говорят, че около 80% ние българите сме русофили, но когато стане дума някой да застане, както в момента, и прямо гледайки в очите зрителя да каже, аз съм русофил, обичам Русия, ето това самочувствие, тази смелост я няма. Но в същото време се задавам въпрос, а има ли смисъл да се декларира това? При условие, че ние го носим в сърцето си и че това е по-важно, отколкото всяка друга декларация. Благодаря ви за този интересен разговор. И аз благодаря. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, Павел Журавлев, ръководител на Россътрудничество в България и директор на Руския културен информационен център София, разказва в интервю с Олга Гурска за Федералната програма за безплатно обучение на чуждестранните студенти в Русия, така наречената RUSH Study. Безплатно обучение в Русия, как в следващия материал. Първите студенти от чужбина идват да следват в Русия в края на 19 век. Студенти, които идват да се обучават в руски вузове, са от Босна, Херцеговина, България, Албания и Сърбия. През 1865 година по указ на император Александър II за студентите се отпускат образователни стипендии. В тези години Русия помага на страните от Балканския полуостров в освобождението им от турско робство и ги поддържа по различни начини, включително като помага на талантливата младеж от тези страни да получи образование. В началото на 50-те години на 20 век в Съветския съюз идват да се обучават и студенти от социалистическите страни, като България, Унгария, Югославия, Корея, Виетнам и други. В този период над 60 000 българи получават съветско-руско образование. Здравейте, драги зрители! Днес гост в студиото ни е Павел Журавлев, ръководител на представителството на Россътрудничество в България и директор на Руския културно-информационен център. Здравствуйте, Павел Владимирович. Добре утро. Наверно, начнем наш разговор с того, что в България недавно стартовал прием документов на федеральную программу получения образования в России RUSH Study. Расскажите немного о самой программе и где можно получить необходимую информацию.
Да, Оль, на самом деле стартовала программа «Russia Study». Это уникальная возможность студентам, молодым людям, школьникам Болгарии получить образование в России, при том получить его совершенно на бесплатной основе. Правительством Российской Федерации подписано соответствующее постановление, и ежегодно 15 тысяч иностранных граждан может на бесплатной основе получить образование в России. В программе участвует около 160 стран, и Болгария здесь не исключение, конечно же. Программа стартовала, и мы фиксируем на сегодня очень высокий спрос на этот продукт, поэтому обращаемся ко всем тем, кто для себя видит вектор своего образовательного развития в направлении России, в направлении российского образования, зарегистрироваться в базе Russia Study и стать участником конкурсного отбора и в дальнейшем получить возможность учиться в России. Какие документы необходимы для регистрации? С прошлого года очень упрощена процедура подачи документов. Сейчас все можно сделать в электронном виде. То, как любит молодежь наша современная, с гаджета, с любого, с компьютера. Еще раз повторю, ресурс называется Russia Study. Нужно заполнить анкету электронную, и к анкете прикрепляется минимальный комплект документов. Там две медицинские справки, копия паспорта и, естественно, документ, подтверждающий успеваемость для школьников, либо, если это вторая там, или третья ступень высшего образования, я имею в виду бакалавриат, точнее, магистратура или аспирантура, то требуется, естественно, подтверждение предыдущего образовательного цикла. Собственно, и все. И все, и дальше... естественно, нужно выбрать для себя те вузы, в которых вы хотите обучаться. По принципу формирования программы каждый кандидат может выбрать для себя от 3 до 6 высших учебных заведений в России. На самом деле есть из чего выбрать, потому что программа представляет возможность выбрать из более чем 500 вузов России в различных местах, более 650 специальностей и направлений образования, ну и, соответственно, все уровни, начиная бакалавриат, магистратура, специалитет, аспирантура, то есть для всех программа работает. Поэтому все, и дальше ждать уже прохождения этих документов. Кстати, хочу, что важно сказать, отбираем не мы, вот не я сижу в кабинете и отбираю там всех. Мы специально сформировали рабочую группу, такая общественная комиссия, в которую вошли, кроме нас и представителей посольства, представители болгарской науки, представители Министерства образования, в частности, Софийского инспектората, представители русофилов, общественных организаций, представители общества выпускников российских советских вузов Найдена Герова. Поэтому это такая общественная, публичная оценка, и все, кто подал документы, они могут рассчитывать на квалифицированный, качественный подход при отборе. Это не какая-то кулуарная, значит, история, когда мы там отбираем тех, кто там нам больше понравился. Это очень прозрачная, очень сбалансированная система отбора. Какие квоты в этом году для Болгарии? Я знаю, что каждый год они увеличиваются. Да, хороший вопрос. На самом деле динамика программы показательна. Если количество студентов в общем сохраняется в объеме 15 тысяч, то для Болгарии программа заработала в 2013 году. В 2013 году это было 50 квотных мест для Болгарии. По 2017 году мы имеем квоту, выделенную на Болгарию, 208 мест. Но мы работаем над тем, чтобы ее увеличивать. И по факту 2017 года мы направили на обучение в Россию 236 молодых людей из Болгарии. И надеемся, что в этом году нам уже доведена квота выше, примерно 220 человек. Но мы рассчитываем на то, что мы для себя ставим целевую такую рамку, примерно близко туда к 300 уйти, потому что спрос на программу не от того, что мы так хотим, а от того, что спрос на программу очень большой. Допустим, по прошлому году мы получили конкурс в 3 человека устойчивый. На 208 квотных мест было подано 670 заявок. Притом это
реальные люди, это люди, которые зарегистрировались в базе, которые предоставили документы. То есть мы тут не можем никого обманывать. Это цифра, которая есть фактор предъявления реального спроса. Соответственно, вот такой спрос. Исходя из этого, мы настаиваем на том, что Болгария имеет право, значит, на большую квоту, поскольку интерес к российскому образованию и, значит, выбор российского образования для себя как одной из ступеней высшего образования, он фактически фиксирован. То есть, ну, он фиксируется, мы его видим, и мы будем делать все, чтобы максимальное количество людей, которые хотят принять участие в этой программе и получить образование в России, это получили. А нужно ли знать кандидатам русский язык обязательно? Вот уникальность нашей программы, есть несколько таких программ, мы знаем другие зарубежные институты, международные программы, которые предлагают образование, но наша программа уникальна, мы единственная программа, которая не предъявляет требований к уровню знания языка. Почему? Потому что сама программа предусматривает возможность получить языковую подготовку в ходе уже обучения в России. То есть те, кто не владеет русским языком на должном уровне, имеют возможность в течение года в рамках подготовительного факультета получить языковую подготовку и через год, не проходя дополнительно уже никаких отборочных испытаний там, и так далее, учиться там, где он, куда его отобрали, там, где он хотел учиться. Поэтому это уникальная возможность, которая... Ну, я всегда, конечно, говорю, что тем молодым людям, которые для себя планируют и проектируют свою жизнь, конечно, целесообразно заезжать в иностранное государство, там, в частности, вот сейчас в Россию, со знанием языка. Поэтому мы всегда говорим, если кто-то для себя определяется, то можно там, на уровне 10-11 класса получить эту языковую подготовку и, там, за год или за два, благодаря тому, что русский и болгарский язык, ну, в общем, достаточно родственные языки, славянская группа языков, то, в принципе, можно себя успеть подготовить и не терять год на языковую подготовку. Но даже если это не получается, то, значит, можно получить эту языковую подготовку в России. Притом скажу больше, что ряд специальностей, которые предлагаются вузами, есть и на английском языке, значит, возможность получать образование в России. Поэтому вопрос выбора. Какие условия обучения и пребывания иностранных студентов на территории Российской Федерации? Ну, как я уже сказал, обучение совершенно бесплатное за счет бюджета Российской Федерации. Естественно, есть расходы, ну, надо кушать, как минимум, нужно жить. Да. Но по проживанию всем студентам, которые отобраны в рамках программы Russia Study, предоставляется общежитие на бюджетных условиях, то есть это символическая сумма, которую это там... незаоблачные деньги, которые можно себе позволить. Ну, естественно, из той финансовой нагрузки, которая, ну, получается, для тех, кто участвует в программе, это, естественно, билеты проездные, которые нужно купить там, туда-обратно. Значит, есть расходы, которые связаны с нотариальным заверением документов, но это общая практика, это в любой вуз вы будете поступать, вы будете делать то же самое. Поэтому, конечно, есть финансовые вложения, но здесь главное ведь это стоимость самого образования, которая достаточно дорога. Поэтому это сопутствующие расходы, которые несопоставимы с тем, что если бы там, человек пошел учиться на коммерческих условиях там, или каким-то еще образом. А есть какие-то специальные условия, для, например, для прохождения практики, стажировки? Не по месту распределения или по месту распределения. Вообще они должны, например, там отрабатывать я какие-то часы, профессии? Понял вопрос. Вот это еще одна уникальная особенность данной программы. Данная программа не налагает никаких обязательств и обременений ни кредитного, ни финансового характера, ни организационного, в том смысле, что необходимо где-то стажироваться или отработать несколько лет там по распределению. Mm-hmm. То есть каждый молодой человек, отучившийся в России, и может вернуться в свою страну или там, в любую там, третью страну и продолжить свою работу, продолжить свою карьерную линию там, дальше. Притом я хочу сказать, что даже вот по болгарской нашей практике у нас есть факты, когда
студенты, закончившие там австрийские, немецкие, там английские вузы, там, допустим, первой ступени бакалавриат, там шли дальше в российский вуз получать там магистратуру там, или учиться в аспирантуре. Поэтому тут еще, что очень важно, что эта программа еще и на это не налагает никаких ограничений. Вы можете получить очень конверсионное, так скажем, образование из различных источников и быть очень подготовленным специалистом с точки зрения кругозора, языковой подготовки, там, образовательных стандартов. Это тоже очень хорошая возможность. А болгарские студенты предпочитают какие вузы и города, в которых обучаться? Из наиболее востребованных на сегодняшний день это РАНХИКС, это Российская академия народного хозяйства и государственной службы при президенте Российской Федерации. Значит, это Высшая школа экономики, достаточно известная. Кстати, Высшая школа экономики очень активно работает, в том числе с Болгарией. И благодаря нашим партнерам мы смогли вот увеличить нашу квоту. За счет квоты самой Высшей школы экономики порядка 20 ребят мы отправили вот в Высшую школу экономики сверх квоты. Значит, это, естественно, Ленинградский государственный университет, Санкт-Петербургский, точнее, государственный университет, ну и многие другие. Конечно, если говорить о наибольшей востребованности, конечно, хотят куда? В Москву или в Санкт-Петербург. Mm-hmm. Да, как мы шутим, два города очень хорошие, но Санкт-Петербург дешевле. Mm-hmm. Вот. Но это не факт, это не основной фактор выбора. Можно для себя выбрать и Владивосток. Ростов-на-Дону пользуется mm-hmm. очень большим спросом, поскольку близость географическая. Да? А так в программе принимают участие вузы из 80 городов России. И почему человек выбирает для себя там то или иное место для образования? Это его внутренняя мотивация. То есть, может быть, родственники там живут, может быть, он с друзьями хочет поехать вместе там и где-то учиться. Поэтому это возможности неограниченные, пожалуйста. Ну, спрос, конечно, естественно, что в любой стране, какую бы мы ни взяли, конечно, первый спрос — это столичные города, это большие, это известные города. Хотя и Нижний Новгород очень неплох, и Владивосток — очень интересная история, и там, не знаю, Саратов, да и Саранск тот же взять, я не знаю, Чебоксары, любой Иркутск, город. Насколько я знаю. Ну, Иркутск — это вообще, Иркутск просто очень далеко, это пугает. Иркутск, Красноярск. Ярск — это пугает. Но на самом деле Иркутск — это такая научная мека, студенческая, абсолютно, там такая силиконовая долина, значит, российская. Ну, то есть, да, там очень интересно, там много вузов интересных, там много научного кластера. В рамках кампании продвижения Russia Study прошли встречи с учениками, со школьниками Бургаса и Варны. Где еще прошли такие встречи, как они прошли и насколько востребован русский язык вот в остальных городах Болгарии, кроме Софии? Не только в этих городах. Уже я могу сказать, что даже по этому году мы провели встречи, и в Софии их проводим, и в Пловдиве уже были встречи, и во многих других городах. Сейчас идет информационная кампания, мы продолжаем эту работу. Я могу сказать, по прошлому году, например, мы очень много проехали, по порядка 15 болгарских регионов, городов там еще больше, порядка 4000 человек приняли участие вот в нашей этой информационной кампании. Конечно, работа непростая, но мы будем это продолжать. Хотя информационно современный мир позволяет все-таки все это делать. Спасибо телевидению, которое сегодня с нами. Интернет очень помогает. Есть социальные сети, есть комьюнити, есть различные возможности целевой доставки информации. Мы используем, конечно же, все каналы информирования. И на наш взгляд, по динамике того, что происходит в этом году, очень эффективно, потому что спрос не снижается. То есть каждый день, каждую неделю происходят новые документы, новые люди регистрируются в базе. При том, что понятно, что менталитет прямого человеческого контакта, он, конечно, никуда не делся. Поэтому мы не говорим, что мы ушли, и нас нет. Вот мы в электронной среде, и привет горячий. На самом деле
есть телефон горячей линии, мы всегда готовы встречаться здесь, в Российском культурно-информационном центре, если у кого-то из родителей или у будущих абитуриентов возникают вопросы, и мы разговариваем со всеми, большой объем коммуникации идет, поэтому все каналы информации, все возможности общения мы используем. Спасибо вам большое за интересную беседу. И вам спасибо большое. Здравейте, зрители на телевизия Алфа. Продължаваме с утрешния блок Добро утро, българи. С гостуюто при мен е Павел Шопов, народен представител от политическа партия Атака. Добро утро, господин Шопов. Добро утро. Повод да ви поканя в студиото са няколко теми, по които ще говорим. По-рано нашите зрители бяха запознати с акценти от така наречения дебат вчера в Народното събрание относно националната ни сигурност. Вие засегнахте от трибуната на Народното събрание темата Турция, темата БУ за по-голяма част от родните депутати. Повод да се повдигне за пореден път тази тема е заради големите душевни граници на турския президент Ердоган, който отново по индиректен начин се опита да преначертая балканските граници. Отново се опитва и прокарва тезата на бившия премьер Давутоглу за Велика Турция или връщането на Турция в османските граници. Как беше засегната тази тема в Народното събрание? Какъв беше отзвука? И накратко, за да не пускаме цялото ваше изказване от трибуна, накратко, какво се опитахте да кажете на депутатите, вчера? Вижте колко много теми поставихте. Те са обвързани. Казахте дебат вчера, само че дебат нямаше. Ако имаше дебат, той беше между нас и всички останали. Mm-hmm. От БСП нещо от Кумова само се опитаха да поопонират. Но за каква национална сигурност можем да говорим и каква концепция можехме да приемеме, след като изобщо никъде в тази национална концепция не беше поставена темата и въпроса за държавата Турция и за преодоляването, както много пъти говоря, за балканските амбиции на Ердоган, всъщност. От турското робство вече 140 години след турското робство, последиците в България от турското робство все още са непреодолени. Аз няколко пъти съм говорил в студиото, един материал бяхме направили в тази връзка. Прясен беше повода, обществото трябваше да бъде взривено по повод на изказването на Ердоган завчера. Вие казахте на Давутоглу, не е негова тезата за инвазията на Турция, за претенциите в по-близки или по-далечни страни. Това е тема, инвазия, това е проблем, който съществува десетилетия. Той никога не е спирал. Още от времето на Османската империя през създаването на така наречената съвременна Турция от там. От Кемалата Тюрк. Кемалата Тюрк, да. Поредното издание. Само преди два месеца Ердоган се изцепи в така неговите въжделения и интимни помисли влизаше територията на България до Варна. И пак той нарочно изброява по няколко държави, имам чувството така да се умикоти. Тоест не се отнася само до една от балканските християнски държави и затова по-лесно като че ли да бъде прием удара, един вид ние да си кажем, то каквото до нас, такова и до Гърция, такова и до Македония, такова и до Сърбия, такова и до Румъния. Това е стройно изградена теза, това е схема, която се осъществява десетилетия и столетия, разбира се. Всякъде, където има хора с турско самосъзнание, да изповядват ислям. И не само турско, а всъщност не турско. Не е въпросът турско, турска. Турците са, бих казал, нов народ от времето на Кемалата Тюрк, именувани преди това те хора османци и отоманци, да, разбира се. Но където, се горде, където има мюсюлмани, които се идентифицират с турци. И аз няма да се учу, че с известно време мюсюлманите и в Албания, и мухамеданите, не само българо-мухамеданите, а българо-мухамеданите, ами други мухамедани в ще бъдат идентифицирани като турци. Не е ли това основната грешка на държавите, когато се съгласяват да се слага знак на равенство между мюсюлманин и турчин? Естествено, че основна грешка и нали, затова бием ние тревога вече толкова години от Атака и се мъчим да разкриваме това заблуждение. Били сте расисти, казват, като биете тревогата?
ксенофоби, расисти. Те, отоманците или турците, както сега те се либерали наричат, ли са? Не са семити, не са от така, не са хамити. Те са от нашата раса. Те са бели хора. За какъв расизъм можем да говорим? Тук става въпрос за отношение между народи, между държави, между исторически сложени се общности. Но как се казва, да се върнем вчера да. На този дебат, както го нарекахте вие, при който никой не посмя да спомене, да каже, да изрече нещо напреки, напротив или във връзка с това изказване, което е чисто териториална претенция. Защото, ако го разделим на две части, първото беше една изцепка на Ердоган, къде му било сърцето, някакъв емоционален изблик, някакво чувство нали, за съпричастност. Но втората част беше за поробените. Поробени, потиснати. Поробените, потиснати. Да. Потиснати негови сънародници. Така. И непосредствено Игоркия той. Турция била сведена едва до 770 000 квадратни километра. Да. Тоест, той вопъл говори тези хора, които нали, са в нашето етническо пространство, в сърцата ни, в Скопие, в София, в Комотини и други градове, няма да ги изброявам. Един вид, понеже нали, те са в нашия обсек, нашите мисли, а нашата родина, кавички, докарано до 770 хиляди. И това беше знак, по който трябваше да се прочете и да се върнем назад, да се спомним и на Давутоглу, стратегическата дълбочина и преди това множество още изказания, виждания на турски висши политици. Тук не става въпрос за изцепката на някакъв второстепенен или третостепенен политик от местно или национално значение в държавата Турция. Тук става въпрос за хора министър-председатели, министри на външните работи, в случая президент. И нито дума за проблемите, които са свързани с националната сигурност, с хилядите турски резиденти, някои ги наброяват и в това студио е имало хора, за Дианета въпроса нещо подигнато. За 3000 души, които шатат сътрудници на турските специални служби. Вие казахте, вчера го споменах и това за Дианета, за милионите, които влизат в България, за да се плащат. Това не е случайно. Това не е част от националната това сигурност. Това не е, не ли, част от националната сигурност. Между другото, председател на Народното събрание доста често ви прекъсваше. Стана неудобно на госпожата. Това беше и щях, вие да не ме бяхте попитали, правеше впечатление. Като че ли някой го е страх да се повдигне от темата Турция. От Турция ли ни е страх? А не мога да разбера какъв е този дослуг, казано на майчин език с държавата Турция. Откъде е този мерак, пак казано на майчин език, да бъде много близки, непрекъснато да се срещаме. Е, има един аргумент за пришълците, че Турция едва да ги държава. Ама ние нали за това построихме държава. Вие как мислите? Турция ли ще ни пази или ние трябва сами да се пазим? И ако не бяхме построили тази ограда, за което Атака и Сидоров имат заслуги, които са решаващи, а сега Турция щеше ли да ни пази по силата и по споразумение при това безкруполно управление в нея, при това ръководство, което е най- антиевропейското, което някога Турция е имала в най-новата си история. На госпожа председателската вчера явно и беше крайно неудобно да се говори за Турция, да не говорим за реакциите от ДПС, те бяха бесни. Просто те бяха стигнали до истерия. Трябваше човек отпред да е на трибуната, както бях аз, за да им види изкривените от злоба и ярост лица. Добре, господин Шопов, Гърция и Кипър отдавна имат проблеми с Турция. Всеки ден са в този спор, в който ние влизаме вече през месец. Обаче те успяват да балансират и да вземат по-сериозна позиция. Особено част от гръцките политици правят впечатление с по-твърди изказвания. Какво пречи на нашето външно министерство? Какво пречи председателя на Народното събрание? И те да вземат такава позиция?
Не знам какво им пречи. По-слабили сме. Аз винаги съм давал са. Съседната държава, натовска държава, европейска държава, една от най-старите демокрации на света, в кавички, както се титулува, нали, държавата Гърция. Правилно или неправилно. Която има образцово за мен отношение към бившия си порубител, към държавата, която е спряла развитието им столетия, така както и нашето, и осъществява сходни геноциди и изтребления, така както го е правила и при нас. Но гърците знаят как. Виждате, летат горе между въздушното пространство и общото над Средиземно море едни самолети, които непрекъснато се прихващат. В момента и ни военни гърци са пленени, задържани на турска територия и тук конфликтът е много тежък, много непримоним. Това е образец за отношение с бившата порубителка. Това е образец на отношение с държава, която има своите претенции, виждаме го от изказването на Ердоган, предишните, за които... Не ми се вярва в вашия решените... Но... Нали Борисов ще се среща в Варна? Нещо да не се обърка. Нещо да не мръдне, нещо да не стане. За какво? Те хората подготвят протести в момента в Варна за посрещането на Ердоган. И непрекъснато се набива Турция, нали, в НАТО, Турция, нали, едва ли не е брат по оръжие в кавички. Партньора. И това не е аргумент. Защото всички виждаме агресията на Турция, Сирия. Виждаме, че Турция на практика е най-големият гробокопач на НАТО. Няма по-голям противник на НАТО и Русия не е толкова, така както е тя държавата срива, Турция. Срива и никой не руши НАТО така жестоко, така както Република Турция. И аз подозирам, че всъщност това мълчание, това подвиване на опашка, това безгръбначно поведение. Впрочем, Външно министерство излезе с една декларация, която толкова витиевата, толкова абстрактна, толкова объркана, без да каже нищо съществено. Има международни договори, гане границите са направени. Да, това е истини, това са истини, които всички знаем какво казва Външност тази декларация. По тази причина... Не трябва ли да се реагира реципрочно, огледално, ако щете, на подобни реакции? Не трябва ли това да е машкарската позиция във външната политика? Когато има подобна провокация, да се реагира машкарски, нали? Сега... Не машкарски, не го наричам. Е... Защото го наричам и по този начин. Не е машкарски, не е мачовски. Трябва да реагираме актуално, да реагираме адекватно. А след като нещо се прави през 2-3 месеца и се повтарят едни заплахи и, на практика, и се излучват послания, които са, меко казано, враждебни и агресивни, ти трябва да реагираш адекватно. Господин Шопов, ще ви припомня едно изказване на лидера на политическа партия Атака, Волен Сидоров. То беше преди няколко години и тогава ние, Софийската организация на партия Атака, начело с господин Сидоров, излязохме на протест пред турското посолство. Тогава протестирахме, защото в държавния вестник Милет излезе карта на нова Турция. Знаете, държавния вестник Милет и Милет, тези медии не излизат без разрешението и през пълния редакторски преглед на властта в днешна Турция. Там излезе новата карта на Турция, в която една четвърт от България, както разбира се и други държави, влизаха в пределите на днешна Турция. Тогава ние излязохме на протест. Тогава, драги зрители, беше служебния кабинет, управляващи България, беше служебен кабинет, начало с Марин Райков. Нека да си припомним какво заяви и тогава господин Сидоров пред камерите на родните медии. И всъщност да се замислиме то какво се промени през последните няколко години. Може би думите му могат спокойно да бъдат префразирани за сегашния случай. Колеги, видео. Господин Сидоров, отново сте единствения като лидер на партия Атака, естествено, който защитава български национален интерес в момента, в който нашите държавници се правят на ударени в прав текст. Това не е никак хубаво, че съм единствено, защото трябваше всяка българска политическа партия да реагира. На първо място трябваше правителството да реагира на тази провокация. Някой ще каже, че това е публикация в един вестник, както Райков се изрази. Това не е така. Това е насочена политика на турската държава от години.
в която се посочват части от България, присъединени към Турция, и това се подпъхва и подхвърля вече години наред. Това е част от официалната доктрина, външно-политическа доктрина на Турция, и тя не се крие. Тя е ясна, тя се заявява ясно. Нека да си спомним, че преди няколко месеца Цветан Цветанов, вице-премьер на България, Цвета Караянчева, депутат на ГЕРБ от Кърджали, бяха гости на конгреса на партията на Ердоган, където той пред картата на Европа обясняваше как Турция ще си върне своите имперски граници. Сега виждаме потвърждение на тази провокация и нашата реакция е абсолютно логична, последователна и точна. Защо липсва реакция от страна на служебния премиер? Това е моят въпрос. Ние вече казахме, че му искаме оставката, защото той каза, че няма да реагира на провокацията с турската карта. Българското правителство е задължено да реагира, да връчи нота на посланика, да го извика на разговор и да поиска уточнение и извинение за този случай. Той не е невинен случай. Това не трябва да се подценява, защото, както виждате на тази карта, една трета близо от България е отрязана и присъединена към Турция. Това е ясно заявена неосманска имперска амбиция и на нея трябва да се противопостави българска държавна позиция. Това е нашето виждане, това е нашата позиция на атака. Наистина е жалко, наистина е много лошо, че нито един друг политически лидер на партия не заяви ясна позиция срещу турската провокация. Може би е важно да уточним, че и Райков и Плевнелиев трябва много добре да знаят, че вестниците Милиет и Хюриет не правят нищо без знанието на Ердоган. В турската държава всичко е подчинено на политиката на неоислимизма. Самия Ердоган е знаме на ислямския фундаментализъм, той не го крие. Турция иска да стане лидер на ислямските държави в Близкия изток и по тази причина там ислямизма се засилва. Това вече е държавна политика. Той е опасен за България и за Европа, съответно, защото България сме границата на Европа. Този ислямски фундаментализъм идва през Турция, прониква у нас. Тук идват емисари, които обучават, облъчват, финансират и привличат български мюсюлмани към фундаментализма, което не е бивало в предишни години. Това е една опасна тенденция, която Атака ще я спре. Когато има влиянието и реалната власт, ще я спре с категорични държавни мерки. Драги зрители на телевизия Алфа, връщаме се студиото на Добро утро, Българи. Припомнихме си господин Сидоров. От 2013 година. 2013 година единствено политическа партия Атака излезе на протест, тогава поради поредната провокация. Между другото, докато течеше видеоматериал, господин Шопов ни пресети. Не знам дали, драги зрители, бързо са затули този скандал, но само преди точно 12 дена консулът ни в Одрин бе отменил културната програма по случай 3 март и по случай 3 март българите, облечени в традиционни български носи, сведоха глави и отдадоха почет и памет на загиналите турски жертви в турската операция в Рим. И празничната програма за 3 март бе отменена тогава. Господин Шопов, правилно отбелязахте. Какво стана с този скандал? Смото се случи. Нищо... И то... Той човек защо не отзова? Предстоящото посещение или среща на Ердоган с европейските глави в Варна, да. Явно. Но виждате какъв коментар повече по въпроса. Да. Преди 6 години Сидоров каза всичко. Да. Дума по дума, както винаги, когато е казвал и когато от Атака сме отбелязвали, правили коментар, всичко се е случвало едно към едно. След като е минало известно време, се правят само констатациите, но какво от това? Да. Всъщност и много неща се променят. Господин Шопов, да поговорим с вас по още една тема. Аз ще направя прехода така. Значи, срещу Турция ни е страх да говорим. Срещу Турция родните политици и управляващи не могат да говорят, не повдигат темата, навеждат глава, за да бъде всичко окей. Срещу руския патриарх обаче всеки може да се упражнява. Срещу православието всеки може да говори или изрича каквото му падне и каквото реши за добре. Вижте, аз не се впечатлявам от това, което говорят те и онея, назначените щатни русофоби, такива, които живеят от русофобията, това им е професия. Такива ги има още от времето на турското робство и в третата българска държава има ги и сега. Имаше ги през комунизма, разбира се.
Тогава обаче умело използваха говоренето против комунизма и Съветския съюз като русофобия. Това са различни неща. Знаете ли, тук трябва много да се говори, да се направят едни отграничения. Кое е Русия, кое беше Съветска Русия? Кое е Руската империя? Мене притеснява, че това човек от Обединените патриоти, то на най-висше ниво, Симеонов имам предвид, се изцепи по този жалък и позорен начин, който не че съм се въобразявал от 2009 година до сега в неговите добродетели, качества и неговия патриотизъм. Но стана ясно, че сме явно хора, които говорим на различни езици. Че ние не сме единомишленици. По този въпрос, по повод на цялата тая пушилка, се изговориха много неща. Аз в нашето студио искам да кажа няколко неща, които така или иначе общо взето видях мимоходом, едва споменати или не бяха отбелязани изобщо. Едното от тях е, че за историческата истина, за която патриарх Кирил говореше пред президента, за която много често се говори, че тук от няколко години русофобите започнали да разделят нещата и да говорят за украинци, за литовци, за молдовци и други, нали, участници в руско-турското освобождение, на тях да им се отдава чест. Той Тотлебен от германски происход, дайте и на Германия да отдаваме чест. Тук Андриан Асенов много хубаво изясни някои неща в едно от предишните предавания. В тази връзка, че в руската армия са участвали всякакви, както и в турската армия са участвали също. Сирийци, египтяни и така нататък. Снабдене с английско оръжие в руската армия. Да се обявим против Сирия, като част от поробителите и глупостите. То е огледално, аналогично като тези. Но тия лакърди се носят още от времето на социализма в България, от Тодор Живковите времена, когато Русия не беше просто Русия. За мен Русия винаги е била Русия. Русия е като държавата на духа, като християнската империя, Третия Рим. На Русия не се гледаше по този начин, но Русия се гледаше, забележете, като Съветска Русия, Болшевишка Русия. Натърсваше се на Съветска Русия и всъщност разпърчатосването на Великата империя, на руските императори, освободител на България, или дори всичките бих могъл да ги нарека освободители на България, защото всички руски императори имат своята роля за освобождението на България, но великият император Александър II е крайна сметка извършил най-важната работа. Той е фактически човека, не случайно с литургиите на Българската православна църква, във вечни времена винаги ще бъде четено неговото име. Тогава, в социалистическите времена, това разпърчатосване на Русия, на съветски републики или държави, беше така трайно като тенденция, беше в длъжност на характеристика на всички да се утвърждава съветските републики. И тогава още се говореше за украинците, за финландците, за таджиките, ако щете, може би и узбеките, които също бяха част от Съветския съюз. От тогава идва това споменаване, това изтъкване и разделяне, нали, на руската заслуга, така да я наречем, на части, на парчета. Не Русия като велика страна, а Съветска Русия и народите, и, нали, така освободили, така да си каже, България. Оттам идва още проблема. Но русофобите в България подеха тази услужлива теза. Всъщност те поемат много от тезите на другаря Ленин и на всичките, цялата поредица от болшевишки водачи в Съветския съюз. Тук, ако тръгнем да говорим по този въпрос в историята и съвременността, колко пъти нашите най-злостни русофоби
са подемали чисто болшевишки тези, включително и за разделението на Украина. Ама това е друга тема. Те трябва паметник да направят на Ленин, че Ленин е разпърчетол в Русия, е създал Украина като отделна държава, докато до преди стотина години никой не му идвал на къла за Украина като отделна държава. Съответно. Те са родителите всъщност на тази държава. И аз се чуда, включително на украинците, защо насякъде избутаха паметника на Ленин, той е основател на държавата им, разбира се. И така, тук този въпрос, тази теза е стара болшевишка комунистическа теза, която години наред се насаждаше в обществото. Другият въпрос е, когато излезаха първите информации за това колко страшно нещо извършил патриарха Кирил, аз си казах на себе си, бребе, кой знае какво е било, имало ли такова нещо, защото спомните си тона, тропането по масата, страшна работа. Ако не беше телевизия Алфа, да излъчи... Тон, нито тропа. Да излъчи записа, репортажа от срещата пред президента, сигурно никоя друга телевизия, после и други пуснаха, но много за кратко, в един момент няколко изречения, за да се спести на обществото всъщност каква е истината и какво е станало. И ако не беше телевизия Алфа, и на мен лично, нямаше да ми бъде съвсем ясно какво е точно станало, бих заподозрял при тая масирана кампания, при това тотално пълно облъчване на хората и на обществото, че може да е имало някакво тропане по масата, може да е имало някакъв лош тон. Ето, виждаме и Ангел Джамбаски ти говори за тропане по масата. Да. Джамбаски. Пред българското национално. Значи Валери Симеонов се изказа по българското национално. Върни назад тук, да. Телевизия Алфа, да видиш точно за какво става дума. Абсолютно неподготвен явно. Той човек живее в Брюксел, там... Нали. Той е по-различен. Даже брюкселските павета не са и жълтите павета на София. Нали. Нямат, там е друго нивото, друг и той чул, недочул от някъде, патриарха. И той се присъедини в общия хол на хулиганите. Да, това е важно да го подчертаем. Евродепутат Ангел Джамбаски всъщност подкрепи Валери Симеонов. Той винаги е бил суспектен, да си го кажем, в много отношения. Няма да се конкретизирам, но ако щете и колебливото едно такова люлещо се отношение и гласуване към на Истанбулската конвенция в Европарламента говори нещо в тази насока. Но аз ще си спомня патриарх Кирил как излезеше преди 15 години. И никой не си спомни, че патриарх Кирил, сега патриарх Кирил, тогава като митрополит Волоколамски, всяка неделя по първи канал на руската телевизия изнасяше една забележителна, изключителна, не искам да използвам думата уникална, но невероятна неделна проповед. Тогава имаше две рубрики по телевизионните екрани, които се гледаха непрекъснато и аз сами. Едната беше неговата, на патриарх Кирил, а другата беше на Сидоров Атака. Преди 15 години тези две рубрики събираха най-много българи и зрители пред екраните. Едната по руската телевизия, другата на Сидоров по телевизията тогава СКАТ. И тогава правеше впечатление тази проповед гласа на патриарх Киев, който беше изключително тържествен. Той беше и в него просто нещо звънеше. Този глас беше изключително отчетлив. Има руската дума чотки и мисля, че се превежда като... Не бих могъл сега да направя точно превода. Но финал, по този начин говореше патриарх Кирил. Той не мрънкаше като поп. Така както много често обвиненията към свещеници, безбожниците и на атеистите са, някаква шега такава, мрънка като поп. Патриарх Кирил каза истината пред президента по най
най-невероятния, най-точния, най-отчетливия начин това да бъде разбрано от всеки. Това да бъде проумяно. Тази историческа истина. Но видяхте, изюдиха и президента. И той в един момент влезе в общество. Той издържа ли се? Така е, прав сте. Благодаря, господин Шопов, за анализа и коментара, който направихте в минутите на Добро утро, българи. Ние, уважаеми зрители на телевизия, преминаваме към следващата тема. На 14 март в мраморната зала на Руския културно-информационен център в град София се състоя тържествената церемония по връчването на ежегодните награди за Золотая муза за 2018 година. Тази година церемонията бе посветена на 140-та годишнина от освобождението на България от турско робство. Тази уникална и престижна награда беше връчена за 24-ти път на изтъкнати представители на българската култура и изкуство за техни съществени постижения в областта на руската култура, духовност и изкуство. Чрез нея българската културна общественост става съпричастна с върхови постижения в руската художествена класика. 24-та церемония по връчване на ежегодните награди за изкуствата Золотая муза се реализира с финансовата подкрепа на семейство Нели и Атанас Куртеви, на ръководителя на фолклорна формация Българи господин Христо Димитров, на господин Валери Паунов и представителството на Россътрудничество в България. Припомняме, че през 2016 година телевизия Алфа беше наградена за цялостен принос в развитието на българо-руските отношения. Наградата прие лично създателят на телевизията и лидер на партия Атака Волен Сидеров. Минути преди началото на тържествената церемония, организаторът на наградите професор Атанас Куртев коментира скандала с руския патриарх, българо-руските отношения и отхвърлянето на Истанбулската конвенция. Действително преди няколко дни ние преживяхме една велика дата. България възкръсна благодарение на безкорисната намеса на руската армия, която ни освободи от невероятна тирания, от един петвековен гнет. И ние сме свободна нация, доколкото е възможно в днешното глобалистко време, когато отсякъде груп нации се оказва върху нациите. Но нашето събитие, т.е. 24-то провеждане на Золотая муза, е именно адаптирано към този празник всенароден, който можеше да бъде и по-тържествено отбелязан в нашата страна. Разбира се, тук има различни фактори, които действат, но в душата на всеки българин, даже ако той не го съзнава, в неговата вътрешна, в съзнанието, в подсъзнателните му рефлекси, има една закодирана благодарност към руската страна, независимо как се нарича Русия в различните епохи, дали империя или както сега демократична страна. Самото събитие протича за 24-ти път. От негов основател е Нели Волкова Куртева, която съвсем безкорисно и само продиктувана от националния интерес, руския и българския, за свързване на двете велики култури. И всичко лично при нас е на много заден план, защото ние считаме, че това, което народите като ценности, като движения в историята представляват, ние сме само малко зрънце и винаги успяваме да прокараме националните идеали, националните ценности. Те ни движат. Сега сред основните наградени са и голям художник, и нашия първосвещеник, патриарх Ньофит, и млади таланти, и мои колеги, музиканти, и институция като НАТФИС, която редовно поддържа сериозен руски репертуар. Всяка година са различни. Ние започнахме още от Борис Христов, Гиуров, Александрина Милчева, Табаков, големи наши музиканти, художници, режисьори, като Крикора Зарян, Сърчаджиев, големи наши актьори или Таня Масалитиванова. Те са стотици. Ето тази изложба, ако погледнете от един и от другия край, това са все наши лауреати, които са допринесли с нещо за величието на българската култура, защото България по отношение на културата също е империя. Тя била смазана от нашествието османското, обаче ние сме дали не само писмеността, но и църковните книги и богослужението на великата руска страна. Православието някакси е преминало, от нас се препредало чрез великите наши книжовници на Русия. И
България, както нарича Лихашов, това е държава на духа. Това, че някои съвременни наши политици въобще са невежи в това отношение и пренебрегват, това си е техен проблем. Но именно българската духовна империя е направила много за света и по отношение на култура, на различните изкуства. Във всяко от тях ние имаме такива достижения, които малцина нации в Европа имат. Може би това са не повече от 12 на 15 нации в областта на музиката, например. В областта на живописта също. Нашата култура е безкрайно развита и многопосочна. Всичко това трябва да се цени. И какво филмово изкуство имахме доскоро. Театрални постановки. Ние трябва да се гордеем с това и никога да не се смятаме за малки. Защото много е удобно за някои сили неолиберални да считат, че всичко от икономиката само. По икономика се класираме. Кой е голям, кой е малък. Не, господа, не е така. Културата е това, продукта, който остава в вековете. Икономиката с денеж, после се разрушава или се забравя. А културата остава винаги с една нация. И в подношение на култура ние сме велика нация също и няма защо да се опитват да ни смаляват заслугите. Какво мислите за скандала по повод изказването на руския патриарх и за позицията на лидера на партия Атака Волен Сидеров по случая? С удоволствие, че ви кажа. Ами, това е нещо напълно измислено. Те просто търсят някаква мръвка, която да гризат. Независимо от къде тези, които са соросоидите и хората, които обичат фалшификации. Те просто жадуват за някакъв повод и каквото и да беше казал патриарх Кирил, те щяха да го атакуват. Защото за тях е неприятно, че ние сме духовно сродни. Нали, първо те какво успяха да направят световните глобалисти? Първо да разединят славянските нации и да ги противопоставят една на друга, така наречените велики сили в течение на българската история. Колко войни, когато подклаждат една страна срещу друга великите сили. Това още от времето на нашето освобождение. И още преди освобождението те са тъпкали с оръжие нашите поробители. Нали? След това тези балкански войни, след това успяха да на два пъти да почи да уничтожат Русия, тези глобалистски сили, чрез октомврийската революция първо и събитията, които я предшестваха, внесен отвън преврат и след това с падането на Съветския съюз. Сега Бжежински им внуши, че следващото, който подлежи на унищожение, е православието. И те се опитват и тук да се намесат, да разединят, да кажат няма славянско братство, няма православна общност, всяка държава, всяка коза на свой крак. Няма такова нещо. Ние се чувстваме в един по-широк духовен ареал, който не може да бъде нарязан на парчета. Александър Невски е велик руски пълководец, но той е православен светец на всички. И аз смятам, че един богослов като Волен Сидеров, в чието лекции за свети Кирил и Методи съм следил с огромно уважение, защото виждам този човек колко дълбоки познания има и как заема крайно рискови, но благородни позиции. Това е също един човек, който за себе си не мисли. И колкото се опитват сега да го принизяват и да едва ли не да говорят, че нещо той прави в личен интерес, нищо такова няма. Един патриот, един човек с възрожденски дух, никога не може да се преметне на обратната страна на материалния интерес. Той работи именно за опазването на България от тъмни сили, от надвиснали опасности. И патриарх Кирил каза много, аз слушах това предаване. Той с един приятен звучен глас каза съвсем кротко важни истини, че руската армия е под командването на руски генерал, на руски генерали и на руски император освободила България. А кой е изпратил писмо, знаете ли, с молба Русия да ни освободи? Това е вуйчето на моята прабаба, Антим Първи, първият български екзарх, още по време на турско робство и след това след освобождението той си остава екзарх. Но той е пратил това писмо от Църковния съюз българския, от клира, с молба до руския император да ни освободи. И това нещо също трябва да се знае, че имало е финландски полк, украински, белоруски, румънски участи, унгарски, но това не са били отделни страните. Всичко това е влизало в Руската империя, под руско командване. И тези хора достойно са положили своите кости наред с стотици хиляди руски войни,
на територията на България и България им благодарна вечно. Но не може да говорим, че това е била една коалиция от армии. Нали? Волен Сидоров много ясно го каза. Той е човек, който има премерена дума и няма никога да каже глупост или фалшификация, за разлика от бившия наш президент Плевнелиев или от разни такива угодници и мижитурки, като него, които продължават днес да си развяват гордо главите на националните тържества, а всъщност нямат национално достоинство, а са просто добри прислужници на чужди интереси. Така че, нека да кажем, че тази наша церемония всъщност отговаря на интересите на общуването на двете велики култури, руската и българската, и тя подкрепя и млади таланти, и големи утвърдени вече гениални хора, които са оставили нещо в нашата култура, и тя ни призовава ни да не погубваме нашата памет и да сме горди с това, което са сътворили преди нас велики българи и руснаци. Както знаете, благодарение на усилията на партия Атака беше отхвърнена Истанбулската конвенция. Как оценявате ролята на патриотите в парламента? Като много градивна и решителна, защото по такива неща не може да има колебливо мнение. Аз вече успях да дам едно интервю, в което заявих моята позиция. Смятах, че това е окончателно и надявам се това да е окончателното българско решение, за да не се излагаме пред света. Аз смятам, че има подвеждащи моменти във връзка с насилието и т.н. За тях са много добре скрити също някакви нечисти помисли. В България никой не е преследвал гейове. Просто на нас са излишни тези паради, които те правят. Това парадиране. И когато и те имат някакво предимство, примерно при назначаване на работа пред обикновените българи. Така става, че обикновеният българин винаги е на опашката. Преди него цигани, нали, гейове имат предимство. И така. Това не може да се понася. Просто трябва да бъдем справедливи. И много добре е, че тази конвенция беше категорично отхвърлена. Аз лично съм голям противник на това блюдолизничество, което се опитват някои наши ръководители с дълбоки гласове и с важни погледи, нали, които се придават голяма важност, обаче няма достатъчно смелост. Защото политиката иска и смелост, и отстояване на родното. Ето тук на нашето, на това, което ние сме създали. Защото една култура, когато попадне под влияние на глобални фалшиви фактори, тя почва да се измества, почва да се завърта и да става антикултура. Ние имаме добър пример с това с масовата култура, която се опитва да налагат на цял свят и в която има и постижения, обаче има и страшно много духовна каша. Неща несмилаеми, неща фалшифицирани и манипулирани. А ние не можем никога да се примирим културата да бъде принизена, високата култура да изпадне до някаква булеварна култура. Това би било смърт и за нормалната култура. Можем ли да кажем, че днес съвременният човек гледа повече към материалното, отколкото към духовното? Ако е така, къде да търсим спасението? Да, има една такава тенденция. Човек понякога забравя, че той самия е не само материя, но и дух. И някакси материалното става на пръв поглед, така, това, което е пред нас. Но ние имаме и надсетивни усещания. Един интелигентен човек вижда не само със сетивата си и чува, а и зад тях. Когато аз свира на пиано, аз се опитвам винаги да съм зад очите и зад ушите си в областта, в тънката област, която гранична между съзнаваемото и неосъзнатото, между съзнанието и подсъзнанието. Точно там се е складиран целият жизнен и естетически и морален опит на един човек в тая финна зона. И всеки човек го носи, но не всеки се сеща, че всъщност носи това божествено в себе си. Тази искра, която не е нещо легендарно, е нещо абсолютно реално. Все едно да кажем, че Вселената не съществува, защото виждаме само някакви малки звездички, нали, че това го няма. Не само което виждаме присъства в нашия вел. Ние самите сме една Вселена, която е заредена с импулсите на нацията и на човечеството. И ние еднакво силно обичаме както цялото човечество, нали, така и собствената си нация. Защото в едното е нашата култура, която е
инкарнирана в световната култура. И двете неща са ни еднакво близки, общочовешкото и патриотичното. Никога не трябва да ги противопоставяме и да смятаме, че едното трябва да доминира над другото. Тази година България отбелязва освобождението си от турско робство. Неминуемо то е свързано с Русия, освободителката. Имаше много хубави празненства, чествания в рамките на няколко дни тук при нас в България. За съжаление, завършиха с един негативен нюанс. И тук не мога да не ви попитам за съвременните българо-руски отношения. Как ги виждате и какво им липсва днес? Да, този нюанс беше отвън привнесен. Това не е на българска почва, бих казал. Това е чрез така наречени държавници български, които на практика не са истински българи. Така че това е за мен нещо чуждо, външно и то ще се заличи с времето. Относно втория ви въпрос. Как виждате, какво им липсва? Ами липсва им замах и свобода. Мнозина се чувстват притеснени от това, че непрекъснато всеки ден световните медии бълват фалшификации и манипулации по отношение на Русия. И понеже го чуват непрекъснато, едва ли не почват да вярват, че може би нещо има. Но като знаем, по-опитните хора знаят, че има цели огромни институти по цял свят, разпръснати стотици, които само с това се и занимават. Всеки ден трябва да измислят някоя, не само клюка, но непременно инсинуация. Нещо да бъде демонизирано всичко руско. Като се започне от спорта, от обществените отношения, от политиката, мине се през културата и въобще търси се един пълен разгром и унищожаване на руското присъствие като на една велика нация, която в момента поема много сложна, много отговорна и много тежката роля да балансира света. За да бъде той многополярен, а не еднополярен. Това е един кръст, който Русия е поела и достойно го носи и аз смятам, че Господ ще помогне тя да успее да наложи своите ценности и да не отнеме от никого негови ценности, защото една справедлива страна никога не е завоевател. Нищо, че е обкръжена от стотици бази, че 64 страни са във военен съюз срещу нея. Нека говоря, че Русия иска да нападне всички. Това са такива детски приказки, лъжи, че на тях само неразумният човек може да повярва в агресивността на Русия. Русия има достатъчно сили само за едно, да се отбранява, но тя никога не може да напада. А относно културните връзки на Русия, трябва просто и българската страна да бъде по-смела, да не се боиме от това, че някой ще ни посочи с пръст. Мене отдавна са ме посочили с пръст като човек, който не се притеснява да бъде искрен. Аз пред вас не го правя, защото съм учил в Русия. Даже и да не бях учил в Русия, да нямах близки родствени връзки с Русия, щях по същия начин да се оттасам. Ако някоя друга страна, ако Франция, да кажа, съм франкофон, ако беше в момента подложена този натиск, аз щях Франция да отбранявам. Защото не мога да бъда другояче, освен искрен и справедлив. Не мога да понасям това, което в момента се сипате лъжи срещу Русия всекидневно. И най-спокойно се наемам да защитавам тази кауза на нашите общи културни и духовни корени на всяка аудитория, където ми се случи. Това е почти всекидневно, защото аз общувам с много хора. И считам, че иначе бих бил нечестен към себе си. И в случая това е една велика страна, която представлява алтернатива на Запада. Но тя е европейска. Те затова не могат да простят на Русия, защото тя е европейска алтернатива. Ако беше някаква далечна азиатска страна, щеше да бъде друго. Но това е една духовност, която не напълно се разбира и никога няма да бъде разбрана така прагматично от прагматичния Запад, особено от сегашните лидери. Вече ги няма такива лидери като Шарл де Гол, които дълбоко разбираха същността на нещата. Сега са разни дребнички такива управници, които се правят на много велики в Брюксел и на Уолл Стрит, но те нямат нито достатъчно култура, нито имат сърце. Това са хора кухи, в които има само икономика, само прагматика и само пари. В името на парите да потиснат съперника и конкурента, макар и с малко да го ободат, да го ухапят, за тях това е огромно удоволствие. А аз тези неща ги виждам
И си казвам колко нищожни и жалки са тези усилия, да бъде поставена във ъгъла, защото тя никога няма да допусне това. Това е една велика нация, която знае своето достоинство и спокойно може да бъде, да се отбранява и да бъде велик. Последен въпрос. Предстои ви пътуване в Русия, ако не е тайна, какъв е поводът? Да, това са чести покани, които идват, но те нямат нищо общо с моите възгледи, бих казал, защото в Русия не знаят аз какво говоря на българска територия. Аз съм известен пианист и ме канят навсякъде в Европа, почти всички европейски страни, с изключение на 6 или 7 съм имал концерти, както и в Япония, в Мексико и така нататък. И получавам покани много често да бъда член на жури на конкурси. Понякога съм даже председател на, например, на конкурса Павел Сребряков, на моя велик учител в Волгоград. Последното издание аз бях председател, както и на конкурса Рахманинов в Петербург. Също бях председател след смъртта на великия пианист Виктор Мержанов. Често, сега също съм поканен в Екатеринбург на един голям конкурс руския сезонни за изпълнение на руска музика. И освен това ще имам рецитали в Казан, в Татарстан, на две места в Екатеринбург и може би ще има време да прескоча и още някъде. В Москва не знам доколко ще бъде възможно за два дни да направя нещо, но редовно пътувам и изнасям концерти вече в около 15 зали в Санкт-Петербург и не по-малко от 7-8 зали в Москва, например. Включително и голямата зала на Московска консерватория, където съм свирил втория Брамсов концерт с Валерий Халилов. Бог да прости, прекрасната личност, мой колега, който вече не е сред нас, но неговата вътрешна сила и неговата така излъчване на патриот и несломим дух, тя продължава да си остава и след него. Ние не сме вечни. Нали? Някои хора се почиват в други измерения, обаче тяхното дело остава и няма от какво да ни е страх. Каквото можем правим, пък да става каквото ще, както е казал Толстой. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, вчера народните представители създадоха временна комисия за установяване на всички факти и обстоятелства около продажбата на ЧЕС. Тя ще се занимава и с приватизацията на дружеството. Това се случи в редовното пленарно заседание в сряда. Беше гласувано с пълно единодушие в подкрепа за създаването на тази комисия. Представител от политическа партия Атака в комисията Николай Александров. Сега той е на нашата телефонна връзка. Добро утро, господин Александров. Добро утро. Вие също подкрепихте създаването на тази комисия. Сте предложени от Обединени патриоти за неен член, заедно с колегите Петър Петров и Александър Сабанов. Точно така. Да, каква ще бъде реално дейността на комисията? Тя ще бъде в рамките на един месец. С какво точно ще се занимае тя? От първото не мисля, че комисията ще свърши в рамките на един месец. Тъй като материалите, които са свързани с ЧЕС, приватизацията на ЧЕС и сегашната продажба на ЧЕС, са доста обемисти. И предполагам, че на самата ни комисия ще ни отнеме доста време да се запознаваме с тях и отделно на ръка да извикаме всички лица, които са свързани през годините с ЧЕС и с продажбите, включително настоящата продажба и с приватизацията от 2004. Така че най-малкото, което е тази комисия, моите очаквания са поне тя да бъде удължен нейния срок с поне още месец. Иначе като цяло това, с което трябва да започнем и ще започнем, ще бъде настоящата продажба. Какво се случва в момента, на какъв етап е, какво може да направи държавата, къде са пропуските в законодателство. Това е също един елемент, който трябва да анализираме. Как държавата може да се върне? Това е вече моята задача, моята битка, да докараме до там, че държавата, макар и загубила за момента управлението си върху електродружествата, може да се върне по чисто пазарни механизми и да бъде ден участник в българската енергетика, а не статист. Господин Александров, доколко обаче държавата и конкретно една парламентарна комисия може да взима отношение в една сделка между два частни субекта, един от който е извън нашата юрисдикция, той не е български реално, каквато е чешката корпорация? По-скоро тази комисия ще бъде с цел да даде така една чистота, да изкара абсолютно всички факти и обстоятелства, които станат на
на достоверни до знанието на народните представители. Тоест максимално да бъде прозрачно, да бъде разсекретено и това нещо ще бъде пуснато естествено и в медиите, за да може цялата истина се знае от българския народ. Това е една от основните задачи на комисията. Тъй като тя няма разследващи функции, не може да разваля сделки сама по себе си. Така че от тук насетне другото, което ще се направи, е да може да се даде един очерк и да се каже как е вървяла приватизацията на ЧЕЗ като част от бившето енерго, как са продадени включително и дяловете 2012 година, тези 33%, които ГЕРБ продаде в първия си кабинет, и да се видят евентуално препоръки, с които българската държава да може да влезне отново като собственик на ЧЕЗ. Това, както загаднахте и по-рано, ще бъде вашата основна задача и вашата основна идея за участието в тази комисия. Именно. Аз смятам, че там, където държавата, макар и да е загубила позиции през годините, това е част от нашата политика, политиката на партия Атака, да се опитваме и да връщаме държавата там, където е нейното място. Да. А в ЧЕС определено тя има място. Да. Добре, благодаря ти. Благодаря ти за това включване, благодаря ти за изразеното мнение. Ще следим процесите около дейността на комисията, надявам се, и при първи възможности, когато вече има становище излязло от комисията, да може да го разискваме и да запознаем нашите зрители в ефира на телевизия Алфа. Добро утро, българи! Драги зрители на телевизия Алфа, аз искам да ви в края на днешното издание на Добро утро, българи, искам да премина към една друга тема. Вчера вечерта отново станахме свидетели на поредно изказване на вицепремиера в кабинета Борисов 3, вицепремиера Валери Симеонов, който принципно е с ресор демографски политики. За съжаление обаче от негова страна ние не наблюдаваме изказвания, изпълнения, дейност или каквото и да е свързано с неговия ресор, именно демографската политика и съответно борба от страна на неговите потопечни министерства, агенции, комисии, които да се борят за повишаване на раждаемостта на българския етнос и за повишаване на доходите на българското население, за което, между другото, и НФСБ, Атака и ВМРО имат основно подписано коалиционно споразумение, върху което те трябва да работят. Вчера вицепремиера Валери Симеонов отново провокира българската общественост със своето поредно изказване. В рамките на две седмици той на няколко пъти успя да забърка, спокойно може да кажем, международни скандали. Вчерашното изказване на господин Симеонов е следното, аз искам да го цитирам, ще го цитирам от сайта News.bg. Симеонов призова за реакция срещу руската агресия в Крим. Е заглавието, което са поместили журналистите от News.bg. Ето и повече информация, цитирам дословно. Липсата на отговор на руска агресия в Крим застрашава сигурността на цяла Европа. Това заяви вицепремиера Валери Симеонов, цитиран от BTV BTA. Той направи изявление на дискусия в София. Симеонов призова за единна европейска реакция срещу руската агресия. Ако такива действия останат без последствия, тежко и горко на всички ни. Един път ще бъде Украина, втори път може да е друга държава, трети път друго място може да се повтори такъв опит и то от тази крехка стабилност на Европа не става нищо. И тази крехка стабилност на Европа и на света нищо няма да остане. Категоричен беше Симеонов. Симеонов призова за единна европейска реакция срещу руската агресия, отново се подчертава. Когато има акт на агресия на нарушаване на международното право, съответно демократичните държави трябва да са единни, а не да се водят от собственици икономически достранени от решения в случая с Русия. В тази посока трябва да се работи, категоричен беше Валери Симеонов. В оставащите ни 2-3 минути ще си позволя да отговоря на Валери Симеонов във връзка с неговите изказвания. Симеонов призова за единна европейска реакция срещу руската агресия. Ще припомня на господин Валери Симеонов, че единна европейска реакция срещу така наречената руска агресия от 2013 година насам бива изразена от позицията на НАТО, Съединените американски щати и всички държави, членки на Европейския съюз, които всяка година периодично гласуват първо от националните си парламенти, а в последствие и с решение на Европейската комисия, така наречените санкции срещу Руската федерация. За последните 4 години щетите от тези санкции от страна на Европейския съюз, който България е пълноправен член,
Всъщност, дори мнение сказано от министър-председателят Бойко Борисов, че единственото, което ние получихме, е икономически загуби относно нашия износ и продукция за пазара, за руския пазар. Обща позиция на Европейския съюз има, с която господин Симеонов очевидно, за съжаление, не е прочел. Основният проблем от тази обща позиция е, че България е губеща страна, предвид и прекратените геополитически проекти, които можеха да минат през наша територия. Един от тях е Южен поток. Във връзка с другото изказване, ако такива действия останат без последствия, тежко и горко на всички ни, един път ще бъде Украйна, втори път може да е друга държава, трети път на друго място може да се повтори такъв опит и от тази крехка стабилност на Европа и на света нищо няма да остане. Директно тук Валери Симеонов в този абзац, в тази си частност, обвинява руската страна за, ако кажа, разделението, не знам доколко би било вярно то, но това, което наблюдаваме в Украина и територията на Украина през последните няколко години. И по-конкретно, разбира се, именно и отделянето, не анексирането, отделянето на Крим от Украина и присъединяването на Крим към Руската федерация. Тъй като господин Симеонов говори за международно право, само искам да му припомня, в качеството си на журналист най-вече, че Крим беше автономна република със своя собствена конституция, която се различаваше от тази на Украина. В Кримската конституция имаше записана точка, която точка, цитирам по спомене следната, че чрез референдум, който да се проведе в Крим и хората, които живеят в Крим, чрез референдум могат да предявят претенции към коя държава искат те да принадлежат. Беше проведен референдум, на който присъстваха хиляди международни наблюдатели от цял свят, които признаха референдума за законен. Чрез спазване на международното право и чрез провеждането на законния референдум на хората в Крим, Крим избра да се отдели от Украина и като автономна република да се присъедини към Руската федерация, което само по себе си води до спазването на самите международни договори и самото международно законодателство. Валери Симеонов повтаря мантрата на психодясното пространство у нас, че видите ли, такъв референдум може да се повтори където и да е другаде, че такъв референдум може да откъсне и парче от територията на Република България. Да, той не го казва директно, той говори за руската агресия, за неща, които сме слушали от Иво Инджевци и от останалите платена соросоидна шайка в нашата държава, които години наред бяха подхранвани с милиони, за да говорят тази лъжа и тази глупост. Днес, за съжаление, тази лъжа, т.е. вчера вечерта, поправям се, беше произнесена от вицепремиера Валери Симеонов. За съжаление, част от коалиция Обединени патриоти, с което, разбира се, за пореден път ние не може просто да разбереме как може този човек да изрича такива неща, но така или иначе той ги казва. На господин Симеонов само ще му припомня, че това няма как да стане във втора или трета страна в Европа, защото България не е автономна република. България има конституция, която предполагам, че седи в кабинета на господин Валери Симеонов. Нека да я отвори и да я прочете. Така че това нещо няма как да се случи в България. Общините и областите в България, те не са автономни републики, те нямат право да се самоопределят като каквито идеи. Те са част от единна република България. И такава ще остане България, стига тези настроения, които той вчера ги е произнесъл, да не се засилват, да не се върви към промяна на конституцията и отнемане на тези текстове. Толкова, драги зрители, с това ще закрия днешното издание на Добро утро, българи. Припомням ви, пишете ни винаги на sutrinet@alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи. От мен от целия екип ви пожелавам приятен и успешен ден.